Добър вечер! Топъл беше днешният ноеврийски ден. На места в планините отчетохме температурни рекорди. На Рожен термометърът показа 18 градуса и 3 десети, а на Черни връх 12,8. Идва обаче захлаждане и слаб дъжд. Студеният въздух ще нахлуе с вятър от север-северо-исток. Минималните температури ще са от 1 до 7, максималните между 7 и 12 градуса. Утре ще е облачно и на места ще превали слаб дъжд. Повече ще е валежът в крайните и югоизточни райони. Атмосферното налягане ще се повиши. В планините ще е облачно и мъгливо. На места ще превали слаб дъжд, по високите части слаб сняг. Вятърът ще се ориентира от северо-исток и ще е предимно умерен. Температурите ще се понижават. Над югозападната половина от Балканския полуостров днес беше предимно слънчево. Най-много облаци имаше в западните райони на Румъния. Утре вече над по-голямата част от полуострова ще бъде облачно и главно в северо-источните райони ще превали дъжд. От север ще нахуе студен въздух и температурите ще се понижат. Под влияние на обширна област от ниско атмосферно налягане, над по-голямата част от Северна Европа ще е облачно с валежи от дъжд в най-северните райони от сняг. Облачно ще бъде и над източна Испания и Италия, като на отделни места там ще има краткотрайни валежи. Над останалата част от Европа ще бъде предимно слънчево. У нас четвъртък в източните райони ще продължи да духа умерен вятър. Почти без валежи. В петък и събота ще бъде тихо и сутринта на места в низините ще има мъгли. Повече слънце се очаква около и след обяд. Сутринта ще е студено, а през деня температурите ще достигат 10-15 градуса. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!